Община Родопи ми издава 4 заповеди за селски навеси, която всяка къща на село ги има. И съм съдена тук и се оказа, че са приложени различни кадастрални карти. Нито съда върховния, нито главна прокуратура и апелативна прокуратура град Пловдив не обърнаха дори още главен архитект Атанас Недевски в община Родопи е още действащ архитект и хората в село Пристовица, където има страх, пият манганова вода и децата им. На децата малките дрехи и детските дрешки излизат чисто черни и той е закрилен от прокуратурата. А бившият кмет на община Родопи е назначен по партийно като заместник директор на летище Крумово, понеже не можа да стане втори път кмет. Това всичко е имунитета техния. Битката ми е 8 години с всички институции. Дори и комисия по дискриминация, която имам преписка, също ги унивини с приложени всички документи. Не на мутрите, господин Гешев. Преписката ми при вас е 5763 от 20-та година. И от апелативна прокуратура 265 от 20-та година. Всички документи са там, а вие ги прикривате и замитате всичко под килима. Къщата ми е руина. Руина ми е къщата в община Родопи. Колко пъти съм ви викала, никой не ме отрази. Никой. А продължаваха да ми съдят, без да обърнат внимание, защитавайки мутрите. Срам е това нещо! Срам е! Благодаря ви!